Турция ще осуети игрите по своята граница, започвайки от сирийския район Манбидж, каза президентът на страната Реджеп Ердоган, докато турската армия започна петия ден от операция Маслинова клонка в анклава Африн, който се намира на запад от Манбидж. Ердоган призова международните организации да окажат подкрепа на интервенцията срещу сирийските кюрдски сили за защита на народа, които той смята за разклонение на забранената в Турция кюрдска работническа партия. Да се надяваме, че започвайки от Манбидж, ще попречим на игрите по нашата граница и ще изличим кюрдската опасност от нашия регион. Анкара не смята, че ще се конфронтира с Съединените щати, ако разшири обхвата на военната си операция към района на Манбидж. Не виждам възможност Турция да се изправи лице в лице с Съединените щати по време на операцията ни в Манбидж, която предстои. Ако е необходимо, турските въоръжени сили ще използват въздушното пространство над Сирия за интервенцията си в Африн, поясни Боздак. Турските сили заявиха, че са убили най-малко 268 кюрдски бойци и бунтовници от Ислямска държава по време на офанзивата си в Африн. Поразени са 214 цели в анклава през първите 5 дни на операцията. Ройтерс цитира Сирийския център за човешки права, който съобщи, че десетки военни и бойци са били убити при офанзивата на турската армия в Африн, предприета в събота. Мониторинговата организация посочи, че при обстрел от турската артилерия и въздушни удари са били убити 28 цивилни. Ръководителят на центъра Рами Абдул Рахман посочи, че 48 сирийски бойци, подкрепени от Турция, също са били убити.